Adriana Voda por 22 часа и вечер до 10 часа утре съобщиха от Софийска вода. Причината е работата по мащабен проект. Засегнати са кварталите Младост 1, А, 2, 3 и 4, местността Детски град, комплекс София Вилич, както и част от Младост 1, Малинова долина и Горубяне. Чухте емисията новини в 2 след обед. Прогнозата за времето е на Христо Христов. Като глед времето на страната ще бъде предвидено облачно, на много места ще има залежи в отделни райони, краткотрайни и интензивни. Очакват се гръмотевици, възможни са и градушки. Максимални температури между 23 и 28 градуса. В северна България, където преваляванията ще продължат почти през целия ден, около 20 градуса. За София 23-24 градуса. През следващото денонощие на страната ще бъде облачно с залежи от дъжд в следобедните часове, придружени от гръмотевици и временно усилване на вятъра. Най-значителни ще са валежите в северо-источна България. Ще духа слаб до умерен вятър от изток северо-исток. Максимални температури в повечето места на 19-24 градуса, за София около 21 градуса. Чухте прогнозите за времето и Националния институт по метеорология и хидрология при БАН.